Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате не си играм GTA 5 онлайн и ще играм Run Into the Sky. Някакъв интересен LTS, който е подобен на оня, дето падат простотите от небето. Често казано май е точно това или не знам, сега ще видим. Уляля, защо? О, да. Това е само дето, сега ще ни пускат препятствия. Мале! Пичове! Дано оцелем. Наляво, надясно, на къде? Оле, това отскочи! Не! Оле, ще ме погребе! Ху! Някой от нашите май загинаха, не знам. Лери, аз съм първия. Не! Ау. Добре, пичове, започваме с втори рунд. Тук обаче е малко невъзможно, понеже... Когато те се качат, реално могат да ги изтрепят. Защото вижте колко нека дърно е направено. Ами да започваме! Аз смятам да започна първи, пък дори каквото искат да правят. Нали знаят, че ако долу таковат, ако останат долу, уния простоти ще се взриват. Ей! Те дървата не паднаха. Какво правят тебе, де? Крадеца е бутнал монстър. Айде да падат всички долу! Наведнъж, наведнъж! Така да го усетят. Така като гледам, вече двама умряха. Остана един последен. И това е господин BG No Mercy. Еми... Сега вече ако не умре... Не знам. Трябва да умре. Ако не умре, ще го направи. Качвай се. Е, брат, ако не искам да се качвам, какво става? Какво става, ако не искам да се кача, а? Какво ще правя там горе, бе? Леле, мале. Оха, ще се пребия. Ще се пребия. Нещо гърми. Лоча разпектейтва. Лайде, брат. Какво ти се случи, че... Едно в едно сме. А първият рунд го загубихме. Леле мале. Олеле мале, зави ми се сяд тука. Къде е края? О, здрасти, крадец. Така. Ао, качи се. Ама сега и ние ще го играм подо. И ние ще го играм подо, сега ще го дебнем. Той няма как да се качи. Я. Ао, почти тук е. Ще падне като плох от мене. Да не те бутна да паднеш ти. Доближава с бясна скорост. Той там няма ли как да го взривим? Трябва отмъщение. Е много ясно. Опа! Аз искам да го убия, аз искам да го убия. Това е направено малко безмислено, ама... Не съм го правил аз. Тук няма ли шанс? Мале! Той откат няма. О, да. Добре, пичове, време е за втори рунд. Сега се надявам да успея. Мале, те с... Дали няма да гръмнат там долу? Я да видим. Дано гръмне, дано гръмне. Ей, то няма да стигне пък. Ох, ако имаше с какво да го стрелна, да гръмне... Знаете ли какво? А, тая гума. Я. Те са няколко гумички. Я да видим какво ще стане. Ой, прескочи ме! Ева си късмета. А, бум! Нищо не стана. Остана, те горе, защо не стрелят? Те какво ще ги пазят за накрая ли? Ами аз и тук ще се скрия и да видим... Оле, това да огръ... Ами аз реално сега, ако се върна, мога да оцеля без проблеми. Оле-ле! Оле-ле! Залагайте! Залегни! Не ще да ми залегне героя! Holy fuck! Ще ме отнесе! Нещо! Fuck!
Така, предния рунд ни пометоха като най-големите бокуци. Монстъра каза, че е било нещо епично. Но аз не съм видял нищо епично, пък не знам. Така, сега пичаме, ние как ще действаме? И ние като тях почваме всичко или... Казвайте как почваме. Давай, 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 давай. Go! Power Rangers! Мали! Ей, сега ще има трупчета. Там като гледам някой седи. Май се опитва... Опа! Първият, вторият, третият. Ще има ли някой, който да оцелее? Захарчо! Захарчо май оцеля! Какво? Как? What? Пичове, Захарчо оцеля! Това възможно ли е? Ние не оцеляхме, а Захарчо оцеля. Какъв е той, бе? То не стигне Захар. Плъзва се между тия. Оле, бързо нагоре! Бързо ще ни изтрепе! А изтрепе не ни става лошо. Бързо, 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 бързо. Той не ще се забави, за да тръгна надолу, като гледа, мили. Кво? Хао, добре, ще го изчакаме. Как така се движеше до сега назад? Ха, какво прави тоя пич? Крадец, какво стърляш там в майната си, брат? Чай са, чакайте. Идва, идва! Фокусирайте го, бе! Парне, да са, бе. Място за мен. Мой си! Ей, асистент. Fuck you. Време е за the final round, който... ще бъде пагубен за нас, понеже... след този рунд губим. А често казано, аз имам идея как мога да се скрия. Пичове! Къде можем да се скрием? Ами, седи, елате. Брат, това ще избухне! Ти къде смяташ да се криеш, като той избухне? Това е все едно гледам това. Все едно гледам цар лъв и антилопите, когато убиха... оня. Не! А! А! Не, не! Не! Стой, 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 не ме оцелвай! Не, живей, живей! Уу, ле-ле-ле-ле, разбирам се! Ня, нещо ми мина през главата, фак. Боже! Монстъра се качи в колата и оцеля! Браво е, монстъре! Брат, ама тука всичко избухва. Не знам сега какво ще направиш. Самолет! Не! Гръмна го, фак! Rest in peace. Това беше. Идеята ти, че беше добра, ако беше взел самолет, ама не се справи човека. Ели, пичове, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви харесало, ако така бъде да харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да мислите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всички социални мрежи, може да намерите до официалното и бройче гледахте. Ба-бай!